Здравейте, наши хора! Този клип няма да е забавен, така че ако сте само за смеха, подминавайте го. Искам да ви покажа спокойствието на едно село. Това наистина се нарича спокойствие. Да избягаш от града, да дойдеш. Дядо ми казваше, ако ти е тъжно, ако имаш мъка на сърцето, ела си на село, да станеш отново дете, да видиш откъде си тръгнал. И сега разбирам колко тежести има тези думи. Тук е спокойно, не мислиш за напрежението в градовете. Идваш, тишина, спокойствие, всеки те познава. Има с кой да си направиш приказка, да излезеш на кафенце, на ракийка, разбира се. Това за мен е спокойствието. Имаме много напрегнал живот. По-хубаво е да се отпуснеме. Не го карайте всичко да става в тутурата. Ценете времето си, ценете спокойствието си, ценете близките си докато са тук, защото много е тъжно без тях, наистина. Направих тази страница да запазим диалекта, да запазим селското в нас и да запазим добротата най-вече. Така че, благодаря на всички, които гледат. Нямаше да го има без вас. Ако изгледахте клипа до край, благодаря ви наистина, че все пак има хора, които ще ме изслушат.